Здравейте, аз съм Вероника. Здравейте, аз съм Даная. И днес гостуваме в студиото на едни много интересни и вълнуващи личности, а именно Христо и Стоян, известни още сред нас като Зипо и Слаш, които се занимават в сферата на музиката, така и в сферата на киното. Здравейте! Здравейте от нас, Здравейте. в нашото студио. Добре сте ни дошли. Благодаря, много се радваме, че ни поканихте и че се съгласихте да снимате с нашия подкаст. Първо искаме да попитаме дали може да преминем на ти, понеже нашият подкаст се казва на ти с. Абсолютно. Добре, супер. Официално позволение. Добре. Значи, ако искате направо да преминаваме към съществената част, там именно въпросите. Първо, може да ни разкажете как всъщност се запознахте и как станете такъв супер тандем? Колко сме супер тандем? Супер ли сме? Перфектно. Право е идеални. Ти разказвай, брат. Добре, от моя гледна точка, Искам да отбележа, че си вълнуваща личност. Това е важно. изключително вълнуваща личност съм. Развълнуван съм, че сте тук, преди всичко. И ние също. Ами с Стоян се познаваме около 17 години вече, за мое и негово съжаление. Бяхме в една група, там се запознахме. Аз, когато бях решил, че искам да се занимавам с музика и започнах първо да пиша някакви текстове. Търсих си така хора, които се занимават с рап, също като мене. И към онзи момент имаше една единствена група, Света за отбора. И той беше вече там, част от един от членовете, един от основателите. И там се запознахме и така започна нашият път. Разбира се, ние бяхме една огромна компания, но в последствие, нали, с годините си продължихме заедно. И така. Ами, ти каза, че си започнал да пишеш. Какво точно те потикна да започнеш? Кое беше първото нещо, което написа всъщност? Не е за споделяне. Добре. Първото няма не е за проблем. споделяне. Бях инспириран от тогавашните рапъри Мишо Шамара и лошите, тези, които бяха мейнстрим по това време. И горе-долу такъв тип текстове писахме, които нямаха особено заряд. Ясно. Зипо и Слаш, тези никнеймове откъде дойдоха? Айде Или сега. си ги измислихте? Айде Или разкажи, са господин Слаш. Ние сме с едни прякори квартални, когато се запознаваме. Неговия е Девил, моя Шпека, което някак си не е много комерциално. Да. И в един момент решаваме, че ще правим музика, която ще достига до много повече хора, което и се случва. И някак си да ти пее, да ти рапира Шпека е странно. И представи си, мамо, слушам, кой слушаш ми Шпека. Чакай, че ще да кихна. Алергичен съм към неговия прякор за това. И освен това, искам да така една скоба, тъй като компанията не се казва Devil Cinema Group. Към днешна дата имаме доста хора, с които работим и имат в момента, в който тръгват да подписват договор с нас, като видят Devil и някои питат, но защо Devil? Това дяволска работа ли е? И така християни, истински истории, са имали проблем с подписване на договор с нас поради тази линия. И затова Как ме решихме... подписат с дявола, нали? Затова решихме, Ужас. че ние сме българските илюминати. Нали? И решихме да сменим прякорите, да ги направим комерциални. Решихме, че трябва да са 1 до 2 стрички, за да са лесно запомнящи се. И почнаха да се изброяваме някакви неща. И микрофона падна. Това е от дяволската енергия. Да. Абсолютно няма никакъв проблем. Това е от дяволската енергия, брат. Да знаеш. И почнаха да изброяваме някакви неща. Той обясняваше там някакви идеи, които бяха много странни. Между тях беше Зипо и аз казах, чакай, това е яко. И решихме, че окей, Зипото, какво е запалка, която като запалиш не гасне. Супер звучи. За моето знаех само, че искам да започва с С.
В началото беше Стократ, което беше много тъпо. Стократ, между другото, има много голяма дълбочина и още първия път много го харесах, много но е добре. малко по-улично. Странно е такова. И след това се спряхме на Слаш. Защо? Просто защото звучи добре. По принцип. А какво Вие значи сте от Слаш? езикова гимназия, Слаш, Да. знаете ли какво е? Не, ако може да се обясни, нищо, че сме в езиково. На клавиатурата е тая линия, която е, но всъщност Наклонен. означава разсичам, разцепвам, разделям и така. Това е обикновено се ползва в английски язик като апостроф, примерно как се казваш? Данаил. Данае слаш the beast, примерно. И това уточнение, което е след името, след слаш, е много по-важно за някои хора и обрисуващо характера или дареното нещо. Това е слаш. Благодарим ти за урока по английски, господин Слаш. Благодарим. Добре, аз да те попитам те, понеже каза, че сте се запознали в група, Мгм. но това е било преди доста години. Разкажете ни малко за тинейджърските ви години, как минаха и на двамата, ако може. Преди групата или след групата? Ами- Защото доста са различни самите периоди. Преди групата. Преди групата, Преди всичко. аз бях едно обикновено момче, като всяка една Преди нормална всичко бяха майка му и баща му и така стана той. за тяхно нещастие се появих аз. Добре, много накратко ще споделя. Бях тормозено момче в училище, обаче в последствие се запознах когато влезнах в гимназия, се запознах с така лошите момчета на гимназията. Сдушихме се заедно, малко се занимавах с едни такива леко незаконни неща. Успях да излезна чист без на дърво, нали, без под никаква форма да съм се повлиял от нещо. След което се хванах с съвсем други компании и така общо взето съм бил наистина един обикновен тинейджър, който обичал да купонясва. Това е. Накратко, преди групата. След групата нещата станаха вече малко по-различни. Към по-добро или към по-лошо? Надяваме се към по-добро. Към разбира по-добро и се. към по-лошо, я кажа. Аз как мога да кажа? Добро или лошо? Добре, за мен беше към много по-добро. Самата компания и самите хора, с които се запознах, много силно ми вайбнаха и така ме мотивираха да се развивам допълнително. И разбира се, в частност, той в последствие вече така допълни цялата картинка вече да има завършен вид за нали? Така, това е да Съдта за отбора беше не е просто хип-хоп група, беше много, много голямо сдружение от млади хора. Всякакви тинейджери, деца. Ние бяхме, нали, ядрото бяхме 4 рапъра, ние двамата и още 2 момчета, но покрай нас имахме примерно още 10 изпълнителя. Част от тях пеят по круизи по целия свят. Имаме изпълнителка, която беше пред нас, която след това беше в операта в Италия, друга изпълнителка в Турция, с една от най-големите компании за таланти, там, за изпълнители. Имахме, в последствие станаха двойка момче и момиче, които все още пееха доскоро на кои острови бяха? Как се казва? Канарските острови. Канарските острови. Тоест, изключително много талантливи хора, които бяха обединени, както и каза Зипо по-рано. Аз и още едно момче бяхме създали съдта за отбора. Се казваше групата. Имахме най-голямата школа по хип-хоп танци, която и до ден днешен всъщност все още е актуална. Имахме тогава по това време най-голямата брейкденс школа. В момента брейкденс в Стара Загора, поне доколкото ме известно, няма. Имахме диджей и общо наброявахме над 150 човека. Правихме самостоятелни концерти, като един от концертите ни беше тук на общината и сами, без чужди изпълнители, сме събирали повече хора, отколкото примерно турнетата на The Voice, на Планета и така нататък. Няколко хиляди души тук на центъра на Стара Загора. В който ден, по-скоро вечер, заваля зверски. Порой.
само както гледате така една огромна група хора, половината, както се изнесоха, нали, да се скрият от дъжда, в следващия момент, когато излезнахме ние, Не се върнаха, да. и всички се върнаха, нямаше значение дъжда вече. В един момент просто беше едно наистина уникално изживяване. Нямаше значение. Но да, това беше... Така че Света за отбора всъщност беше една група, която беше популярна в началото само в Стара Загора, след това в цяла България. Създадохме това, което може би ще ви е интересно. Към днешна дата със сигурност знаете рапъра Fire, Fire, не знам как се произнася. Не. Той изпълнява много мотивационни песни, надъхващи за тренировки. Прототипа на тези песни всъщност е наш. Ние сме създали първите така по-популярни и комерциални песни за трениране, за стрит фитнес. Популяризирахме много силно тази култура за стрит фитнес. До ден днешен, ако пишете някъде в YouTube, примерно, Света за отбора, ще видите такива песни, които са до ден днешен слушани от хора, които тренират. Да. И имахме песни, които са, как да кажа, не националистически, каква е думата? Нямам представа. Патриотични. Патриотични е точната дума, да. Примерно. Излезнем от такова. Примерно патриотични и това, което правихме, си беше и до ден днешен е изкуство и сме го правили за кеф. Просто тогава бяхме страшно много хора. Сега, към днешна дата, амбициите ни, организацията ни са на съвсем различно ниво, в съвсем различна посока. Това е. Да, значи вие първо сте се занимавали с музика. След това отивате към сферата на киното, защото сте... Още се занимаваме с киното, Разбира с се, музика. нали, да, но аз поне ви свързана с първият български хип-хоп сериал, нали, Лъжливи рими. Да. Как всъщност тази голяма стъпка, музиката към киното, как решихте просто е така да И се всичко е свързано. Това е Има, първо... Процес. Да, първо Зипо е изключително добър режисьор на музикални видеоклипове. Той започна от Света за отбора с музикални видеоклипове да се занимава и с фотография. Оттам се разви изключително много и започна да снима на много популярни изпълнители в цялата страна. Оттам, нали, ние вече се отделихме в някакъв момент, тъй като имахме различни виждания за пътя, по който трябва да продължим. Създадохме 2017 първия хип-хоп сериал, който се казва Лъжливи рими, който е наш, в който участваме ние. Покрай този сериал всъщност видяхме, че можем съвсем спокойно да виреем не само в музиката, но и в света, в друга част на шоу-бизнеса, в която да сме от страната на продуценти. През това време продуцирахме доста други изпълнители, включително и към днешна дата го правим. Оттам започнахме да правим, създадохме няколко реалити формата, които са по-скоро онлайн. И започнахме да снимаме филми. Murder Boys, за който филм говорите, е втория ни филм. Първият ни филм се казва Чудовища с участието на Яна Маринова. Murder Boys е първия хип-хоп филм в България, първия хип-хоп сериал е наш. Създадохме и междувременно това, което може би не знаете, е, че създадохме първата хип-хоп пиеса в страната. О, да. Това Която се казва Секс, наркотици и хип-хоп. Интересен експириенс беше. Много интересно. Тоест, опитваме, за нас основното, водещото е музиката, конкретно хип-хоп. Музиката, с която чрез нея се хвърляме в някакви нови места, които са част от изкуството и виждаме как се случват нещата, защото нямаме представа. Сега се случи така, че за година и 8 месеца, забележете, старозагорски продуценти, сме създали 4 филма, които се разпространяват в киномрежата в България. Това е абсолютен рекорд за български продуценти, без никакво финансиране, т.е. без държавно финансиране, без спонсори големи. Някакви големи. Последния филм, който сега създадохме, вече имаме за първи път спонсори. Последният ни филм е в партньорство с ГД Боб, Киберпрестъпност. Отдел киберпрестъпност, участието на Тервил Пулев, Ники Кънчев, BTV са ни медийни партньори, Дарик Радио са ни медийни партньори, участват и други популярни лица, Биляниш, примерно Бобката от Murder Boys, Никол,
Дамянова и така нататък. Така нататък. Тоест за година и 8 месеца сме създали 4 филма. Пълнометражни български игрални филми, Постижение наистина. което е вау, ясно. Така Да. като го казвам, не си давам сметка, но Да. най-голяма работа. Реално. Много да. интересна история сме имали ние. Аз, Да. и аз така отстрани. За 24-та имаме планове за 5 филма. Оф, Аз Как да ще питам стане? дали има нещо за бъдеще. 5 нови филма. Какво да кажем, примерно, Издайте някоя тайна. Някоя тайна веднага нещо. за първи път може да кажем в ефир, че ще правим филма Русалки, който е по TikTok сериала с русалки. Вие ще сте русалките или... Да, много готови, ясно. готови сме. Ясно. Този TikTok сериал има почти 30 епизода, който всеки епизод има близо милион. Повечето са с над милион гледания. Общо взето е нещо, което хората Да. явно харесват Интересно и на нас за децата и за подрастващите. По-малките от вас. готвим и съвсем други, също доста интересни мащабни проекти, така че постепенно ще издаваме, но да, това е... Един от новите ни проекти се казва 1 грам живот, който е с мисия. Ние сме твърдо против наркотици, всякакъв вид наркотици. И това е нещо, което така и не сме пречупили в музиката си. Не е нещо, което смятаме, че трябва да се пропагандира и смятаме да го вкараме и във филм. Сегашният филм, за който говорих, на киберпрестъпност, също е с мисия, която мисия е спаси детето в интернет. Конкретно става въпрос за всякакви измами, които се случват онлайн, в онлайн пространство. Крадене на профили, кражба на пари, Изнудване чрез видеоклипове. и снимки. Както имаше един популярен български рапър, който го изнудваха по този начин, но всичко е по реални събития. Между другото, дадени ни от ГД Боб. И с участието на ГД Боб, което е, между другото, много интересно, защото никога не са вземали участие в нито една българска продукция. Тактически им екип, те, които хората да бият хора по грешни адреси, за първи път участват във филм. И не са ни били, което е супер. Да, това е най Има време. Има време. Филм ще правим с DJ Дамян. Да. Това също е ново, за първи път го казваме. Сценарий е доста интересен. Сценарий е изключително комерциален. Различен, страшно много е интересен. различен. от Ще това, което- участват много популярни хора от страната. Повече няма да казвам по темата. Стига толкова. Това е за тази година. Имаме и още един-два проекта, но те са още в разработка и не направо, можем да. да споделим нещо за тях. Да, ами, добре, наши, по принцип, всеки си има една стълбичка на успеха, която се изкачва бавно и постепенно. Да. Нали, предполагам и вие. Имало ли моменти, в които просто сте падали от тази стълба и сте били точно пред отказване, обаче нещо ви е подчикнало да не се отказвате? Многократно. Такива. Многократно сме Ами, имали да моменти, в разкажете за- които буквално сме искали да захвърлим всичко и да кажем стига. Наистина, Писна, за Примерно, това не Тук е даже вече, толкова да, записани, по-скоро е наистина в един момент изключително изтощително да се бориш с... Примерно преди 15 минути, като нареждахме осветлението, Беше почти, да. Да, бях готов на селфи да ми задавате въпроси и да Почти няма отговарям. да има Шега, подкаст, нали? да. Не, шега. Как всъщност сте устоявали до край? Просто упоритост или тъпи нещо ви упорити. потича? Аз мисля, че първото е по... Ако не си малко глупав, няма да ти се случат нещата. Това не знам някой дали го казвам, аз ви го казвам със сигурност. Много често е и доза лудост. Между другото, ако се Като си замислите... тъпи, си леко луд. Точно така. Ако се замислите, огромна част от изпълнителите или популярните лица имат някаква доза лудост. Няма един нормален човек, който в този сегмент да е успял. Аз не се сещам за нито един успешен човек, който наистина да е нормален и да води нормален начин на живота. Просто когато си знаем какво искаме, няма опция отказване. Така Ината е на Макс. Да, то не е над. То е... Какви са ти опциите? Или правиш това, което харесваш да правиш, или се отказваш от него и да правиш нещо, което не харесваш. Няма логика да правиш нещо, което не харесваш. Затова... Когато мечтите умират, умира и човек. Да. Аз така ги виждам нещата. Ако на 60 имаш мечти,
значи имаш достатъчно енергия да си... И още време да живееш нещо, за което да. Така е. Един така по-интересен въпрос. Ако някой ви бутне на сън и ми каже, нали, започнете да пеете една песен, коя ще е песента, която ще изпеете? Много нецензурна е. Може би няма да изпея в ефир. Така ли? Не карам да я пеете, Коя? просто да кажете коя е песента. Нищо, те ще сложат цензура, ако има нещо. Най-обичам, се казва. Не, да, аз не съм за тази Ако ме песен. бутнат на сън, Да, вероятно окей. това ще изпее. Добре, при мен е любовта ни е война, любовта ни Да, е... да, извинявай, сега те бута някой, че спише така Абсолютно, на война скачам, скачам на война. Няма да пееш това. На война скачам. Гарантирам, че. И го обичам също време този човек, ако е момиче, ако Не, е момче, не. между другото, ако му събудете е така... Ще пробвам. Между другото ще го снимам на TikTok. Знаеш кой ще изпее? Най-вероятно ще е тая новия ни припев. Не. Пак е нецензурно, съжалявам, няма да Да, изпее. от време на време правим нецензурни неща. Добре. Що са Няма част как от да живота. такива работи. Не за нещо друго. Добре, значи, последен въпрос аз мисля да задам. Пак така по-интересен. До сега предишните не бяха интересни, така ли да разберам? Не знам, според вас интересни ли бяха, ми ще разберем, ще видим после. Представете си, че в момента се срещате с малкото си аз. Какъв съвет бихте му дали? Аз знам директно. Колко малко? Аз. Глупавото малко. Глупавото То малко. глупавото, то няма. В Тинейджърските смисъл, години. примерно на колко? На 10 ли съм, на 15 ли съм, на 20 ли съм? Колкото прецениш ти. Аха, добре. Окей. Аз чакам първо ти да отговориш, аз съм перфектния отговор. Какво ще направиш, ако се срещнеш с себе си? Да. Знам перфектно какво ще кажа. Няма значение на колко години срещна себе си, винаги ще се кажа само една дума действие. Това е. Между другото. Без значение какво правиш, действие. И това мога да кажа на абсолютно всеки. Каквото и да правиш, няма какво да го мислиш. Ако харесваш някой момиче, иде да го мислиш, действие. Ако искаш да спечелиш пари, действие. Ако искаш да завършиш езиковата, действие. А всичко друго е... Да, между другото, това е много... Чакай, ти какво ще кажеш на себе си? Чакай, ще ми стане... Аз съм малко по-така от простолюдието. Бих казал, Не действай. не, Обратно. купи си биткоин на време. То пак е действие. Да. Добре. Ти си- Обвързано е. Така е, да, сигурно. Аз съм биткоин, че. Така. Добре. Ти нещо? Добре. Ами, Много е важно да се спортува. Също искаме да кажем, ние много държим на това винаги да намираме време за спорт. Колегата се занимава вече. Колко години занимаваш с бокс? Не знам, може би са над 10. Над 10 години се занимава с спорт. Аз съм малко по-мързелив и от Не съвсем... със спорт, със спорт се занимавам от малък. Да. Но с бокс конкретно, Над 10. значи той е Да. супер редовен е вече 10 години в боксовата зала. Предизвикваме мрах. Пак ли? Отново. Не пак отново. Аз така, като по-глупавичък, малко по-късно стартирах с това да се мотивирам да спортувам, но определено в момента не мога да спра. И освен на фитнес, изключително много се запалих и с колоезденето. Това е нещо, което ме вдъхновява допълнително да се занимаваме, нали, с нашето творчество. Освобождаваме и психически, и физически. Така че занимавайте се с спорт. Това е нещо, което ще ви даде допълнителна мотивация. Това ли е послание? И дисциплина. Хората. Това е едно от многото Едно от послания. посланията, да. Дисциплина, постоянство, последователност. Иначе продуцираме изпълнители, така че ако познавате добри изпълнители, ги насочете към нас. Продуцираме хора, които са участвали в разни реалити формати. Поздрави диджей на Аспа диджей. Какъв диджей? Поздрави на Марти. На доктор Макс, Доктор Макс. на Иван Радуловски също. Да, и така, в смисъл работим с много хора в най-различни насоки. И в момента си търсим страхотен, мек, женски глас за припева на една наша песен. Така че ако ви излиза скоро предаването и някой го гледа, който има женски мек глас, без значение дали е той или тя, да заповяда. Ами, благодарим ви благодаря много. Ние сме ви благодарни, че дойдохте в нашото студио.
На ти. Директно на ти. Да. Да.